Шаран? Я так съм стоя на ти. Да, ма това. Огромен е. Повече обиш. Повече от десятка. И бах, ти взвяра. Да, на маленко проценти. Мале, наистина хора много голями. Не съм виждала такъв шаран. Много е дочно. И стои тук е това манива. Това се откачило направо вътре. Нали? И това е повече от 10 кила. Да, повече. 10 кила. Знаете на гор. Пусти го ръка на Драго. Драго, извини, трето място рува няма. Ти сила има, ей. Ама не искам да съм Не, брега. Гъчи, снимай го. Снимам го, как си го. Това нещо не съм виждала. Това какво е? Един паразит по перката. Я да го намажеш. Какво става човек? Постоянно ял. Да видим отличителни белези. Нямаш. Добре. Виж коя интересна дупка има в перката. Кермен скелето бърза да се чува. Илара, видиш коя дупка. Белязал съм ти го. Те? Виждал ли си такава дупка? Това се вика прасе. Човек няма старо обождане. Единственото твоята кука. Обаче е ровел в това. Долу в директно. Ровел е в да. Аз сам ги метна. Как малката сперка е чупена и зараснала на криво. Ще направиш ли батно това някото, кой да го посемиш? Секунда, да. Да ни го уморим. Имате ли кантар? Сега ще го стегна. Ай, вижте колко това е. Давай, младеник, зикутора. Айде, това ще е. Те сиреви са пускат, тук не се взимат. Не може ли да е? Не. 20 лева има килограма. Но то няма и да е вкусно, бе, татко. Не, това е отрова, да. Това е чиста отрова. 22. Е там. Хубаво го дигни човек. То си е за хоби явно просто. Той ми така ходи по игрите, тия големи деца. Ние събираме големи риби, Много хубаво. за да живеят. Защото хубаво. Не, там ще... Ако има кафенце да го донесем, Станаха ли батни? Добре, там, цъкай. Да има. Ще да ти направя как го поливаш. Привет. Да.